Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е господин Константин Занков. Добър ден! Здравейте. Добре дошли! За първи път ни гостувате. Да кажа на нашите зрители, че вие сте главен експерт в Института за анализи и оценки в туризма. Вашият шеф ни е гостувал много често, но сега господин Драганов го сменя главния експерт, което е също важно. Повсеместен ли е обаче господин Занков спада на туристите по българското Черноморие напоследък, последните месеци? Ами като цяло, знаете, така за развитието на туризма е важно сигурността на първо място. А сега в днешно време са в условия на коронавирус, с който виждаме, че те живеем доста дълго време. Mm-hmm. Съответно, спада на пътуванията е драстичен. Той не е само в България, а в цял свят. Това обаче наистина, вие сте прав, че не е проблем само за нашата страна, но и за региона. Mm-hmm. Как стоят нещата в региона? Кипър, Гърция, Турция, вие имате наблюдения. Да, да. Да вземем даже и западната ни съседка, Република Северна Македония, Сърбия и така нататък. Ами насякъде има спадове, огромни спадове, като цяло туристическия бранш е първия, който падна и който така, нали, може би най-бързо ще се възстанови. Нали. Първо, че имаме така голям отлив на туристи, съответно отмяна резервации, започвайки от месец март в тази част на света, за други дори беше и по-рано. И така, нали, най-бързо ще се възстановим. Говоряки с съседните държави, там също имаме значителни спадове. Например, да кажем, в Гърция има вече дори над 120-30 хотела, които са обявили фалит официално. Така че навсякъде ситуацията е трудна и е въпрос, нали, този сезон, това, което искаме да направим, е наистина да е въпрос на оцеляване. Да предоставим едно високо качество на услугата на нашите туристи, на нашите драги гости. И съответно да задържим екипа си. Обаче не ви ли се струва, че трябва да изработим вече една чисто нова политика по отношение на туризма и на пристигащите да почиват в нашата страна? Със сигурност да. От много време ние трябва да се адаптираме към новия туризъм. Ама ние се занимаваме с незначителни проблеми. Колко места ще бъдат заети, колко не, но хората вече идват и по други причини. Вече търсят комфорт, обслужване на високо ниво. Знаете ли защо ви зададох, защо ви казах това? Защото има една особеност на родния туризъм. Колкото се може повече пари за 1-2 месеца от джобовете на клиентите. Днес, например, прочетох една интересна новина. Ще ви я цитирам. Турист, който е почивал на Черноморието, е заявил следното. Платих 6 лева такса Барбарон в заведение на морето. Повече не стъпвам. Ами е това като го прочитат много хора. Ами вижте, и да, и не. Имам преди, че имаме и много лоши практики, имаме и добри практики. Имаме и отлични хотели, които предоставят една висококачествена услуга с една добра цена и съответно си имат своите лоялни клиенти и съответно са много доволни от тях. Имаме и лоши практики, при които наистина се вижда, нали, модела ден година храни, който няма как да е печеливш. Но нека да имаме в предвид, че в днешно време, вие сам казвате, че сте чели, гласът на туристите е много по-силен, отколкото беше преди. Защото в момента всички ползваме смартфони, всички пишем ревюта по социалните мрежи, всички споделяме в разни сайтове за ревюта и форуми и така нататък. И реално един предприемач, който така си позволи, нали, си позволи да злоупотреби с доверието на госта, със сигурност ще пострада в бъдеще. Но ние трябва да избегнем синдрома Андрешко, ако мога така да се изразя, по българското от Черноморие, защото тези такси, вие виждате сега и този материал, който излъчват нашите колеги, в този момент може би не е така. Но по принцип ние показахме камери в реално време и плажовете бяха празни допреди 2-3 дни. Сега в събота и неделя, според информация на информационните агенции, е имало много туристи. 190 000 пътувания е имало в събота и неделя. Точно така, да. Започна вече да се позасилва туризма. Нали, с хубавото време и с така факта, че хората наистина посвикнаха, че ще трябва да, нали, нали, да живеят в условия на коронавирус по-дълго време, започнаха и да пътуват. Естествено, нали, в една друга реалност, нали, каквато
се разграничава, да кажем, от пътуването миналото лято. Със сигурност, да, трябва трансформация на българския туризъм в много места и ние трябва да предоставим една качествена услуга на добра цена. Да, но ето тази събота и неделя, според информацията, която прочетох вчера, е имало много повече българи, които са предпочели планината заради коронавируса, а ние през последните години, като че ли планинския туризъм, го бяхме изоставили така в една задънена уличка за сметка на Черно море. Точно това е една прекрасна възможност, реално да популяризираме не толкова популярните места в България. Да. И виждаме, че пътешествениците в момента опознават наистина планини, различни алтернативни форми на туризъм, харесват къщи за гости, малки семейни хотелчета, нали, природосъобразен туризъм. И реално нали, България предоставя невероятни възможности за развитие на туризъм, не само морски. Възможно ли е при такива новини, както такса Барбарон и подобни, да попречат даже и на българските туристи да така понапълнят? Влияят негативно, със сигурност. Да. Ние се борим с една негативна пропаганда. Като цяло, нали, само се споделят дни, нали, високи цени на шезлонги, на чедъри, на такси Барбарони, цени на пържени картофи и така нататък. Нека да кажем, че българският туризъм не е само това. Нали? Да, разбира се. Нека хората да споделят едни такива приказни пейзажи, които и вие в момента излъчвате, да споделят едни добри хотели. Нали, трябва като се прибере в вечерта в хотела, да му се поднесе хубава храна, на поносима цена. Вие знаете сега как се движат и заплатите, и възнагражденията на хората. Не можем в една криза, всеки трябва да даде нещо от себе си. Ето държавата даде, намали на 9% данък добавена стойност, но това не се отразява на цените. Ами вижте, пак казвам, има много добри практики. Аз също управлявам хотели и заведения и мога да кажа, че много други колеги предоставят една страхотна услуга. Нали, това не са само лошите неща, които виждаме. Факт е, ние продаваме едно цялостно изживяване на нашия турист и съответно важна е храната, нейното качество, важни са цените, важни са допълнителните услуги, важен е шофьора, който ще ги вземе с таксито, важен е наистина всеки. Така че трябва да има един контрол на качеството и съответно наистина да се стремим да популяризираме и добрите практики, не само лошите. Сега ще се свържем с така Георги Тръпков, който е ваш колега, хотелиер от Поморие, който е на открита ни телефонна линия, за да го попитаме и него, как мина съботата и неделята, има ли той проблеми с заетостта на хотела, който управлява, и още други въпроси. Добър ден, господине! Ало. Добър ден на вас и на всички ваши слушатели. Най-напред, господин Тръпков, да ни кажете как е времето в Поморие. Времето е чудесно. Морето е гладко, тава. Радвам се. Прекрасно е закъпане, водата е вече топла. Да. И хора няма. Вашия хотел, какъв процент заетост има в момента? Вижте, значи аз мога да говоря за моя хотел, но мисля, че нещата не са много различни при колегите, защото ние всеки ден се чуваме и даже така майтапим се, гимнахме с 300% заетостта. Вчера имахме 2 стаи, днес имаме по 3. Заетостта през седмицата е слаба. Да. 15-20% заетост. Петък, събота и неделя заетостта се дига чувствително, минаваме 50-60%. И това мисля, че... Ало? Да, слушаме. И това мисля, че и колегите така го констатират. Заведенията петък, събота и неделя работят добре. Плажа е рехав, но вече се виждат така доста хора по него за като уикенд туризъм. Но това беше очаквано в интерес на истината. Това всеки, който е бил в... който работи с туристи през лятото, изобщо не се е представил, че ще бъдат пълни хотели и каквото да е друго. Просто при нас на Българското Черноморие така устроен туризма с годините и най-вече след 90-те на миналия век, когато изключително туризма не е насочен към самолетни полети, стремеж тези самолетни полети да се увеличават, броя туристи, които пристигат самолети да се увеличават, и всичко е нагодено, включително и в малките градчета, казвам.
е нагодено на този вид туризъм. Аз за своя хотел бих казал, че в последните години дори съм си поставил с моя син, си поставяме за цел да увеличим този контингент, който ни даваме на тези пътувания с онлайн операторите, Booking, Expedia и така нататък, чрез нискобюджетните полети. И това са едни туристи, които са разчупени, които са ходили много по света, които така проявяват интерес, разбиране. Наред с това искаме да увеличаваме и числеността на българския турист, но по принцип българския турист е турист, който е за юли и за август. А ние реално започваме края на март, началото на април и се стремим да запълним хотелската база до края на октомври. Да, аз доколкото знам, Поморие е известен и хотелите там с това, че целогодишно могат да работят, тъй като лечебните процедури са доста полезни за много заболявания. Но в интерес на истината, целогодишното работене, зимата е работене така горе-долу на празен ход, да поддържаш ниво с много малка печалба, с поддържаш екипа, нали, разчиташ на този екип и така нататък. Значи силните ни месеци реално са, не са зимата. Да. Но при нас, за разлика от другаде, и пролетта, и есента, визирам месеците март, април, май, визирам месеците септември, октомври и част от ноември са добри и силни. Искам да ви помоля никой да... Никой не е очаквал, че тази година ще бъде нещо голям бум. Значи просто те не летат самолети, няма нищо, което да запълни тая база. Няма откъде да от тези хора. Всички българи да се изсипат, те пак не могат да напълнат базата, която е на морето. А какво ще кажете за вашите колеги, които се опитват да ловят риба в мътна вода? Днес прочетохме за някакви невероятни такси, цени, нещо, което наистина... Значи, навсякъде, във всеки бранш, си има някакви хора, които правят нещата по някакъв друг начин. Тези хора в интерес на истината, те не пренебрегват само потребителя, не пренебрегват само клиента, госта си. Те така пренебрегват общината, те така пренебрегват държавата. Те така... Значи, те си такива хора. И в интерес на истината тези хора им върви. Вървим бизнеса, вървим живота. Те печелят. Може да е временно, но печелят пари. Сега има ги такива. Значи, не съм сигурен дали в радиата, телевизиите, в медиите няма такива, нали? Има. Във всеки бранш има си хора, които печелят по различен, не нормален начин. Така че прекалено внимание се обръща на това нещо, нали, генерализира се. Това е така, виждате ли, нашето море е така, което е възможно да е така, но не навсякъде, нали? В такъв смисъл го казвам, като подкрепям колегите, които така, те може са и 20-30% от всички, нали? Но има и такива, които къртовски са работят, които са иновативни, които са аналитични и така. И смятам, че просто не трябва да се генерализира така, по този начин. Как виждате към края на сезона, ще успеете ли да постигнете някакви поносими резултати за тази година? Не смея да говоря за нещо по-голямо. В никакъв случай. Просто ние сме нокаут. Значи, това лято е нокаут за всички. Ако някой твърди друго, не знам. При най-добри показатели да напълниш базата от 10 юли до 20 август примерно, ти в контекста на цялото лято не можеш да се предвидиш повече от 30-33% заетост, което е много ниска заетост. Да не говорим, че е възможно средната заетост за сезона да бъде под това число, под този процент. Господин Тръпков... Как смятам, възможно е да греша. Господин Тръпков, ще ви потърсим отново в следващите дни, за да продължим този разговор. Сега ви благодаря. Дано така да имате успешна година, независимо от всичко. Искам да съм позитивен, но просто нещата са такива, нали? Ние не трябва да бягаме от реалността и от това, което става около нас. Да. Благодаря ви много, господин Тръпков. Благодаря ви. И сега да продължим. Чухте господин Тръпков, господин Занков. Как бихте коментирали? Ами факт, определено туризма е в колапс. Това, което си говорихме, че ние реално не сме имали такава криза в туризма, още от времето на Втората световна война. Да, то не е само при нас, но
Виждате просто, нали, много хора са безработни, много хора се страхуват. Изцяло променихме навиците си през последните месеци. Напълно нормално е първо да се отрази на туризма. Сега, ето какво ни е написала Нели Петкова. Много интересно мнение е изразила. Решенията няма да дойдат при нас. Трябва да излезем и да ги потърсим. Вие така, какво мислите? Да. Винаги трябва да сме проактивни. Нали? Няма как някой да чака да съответно да му се случат нещата. Трябва наистина да потърсим добрите практики и да можем да се развиваме и от гледна точка на бизнеса, и от гледна точка на държавата, дестинациите, туристите. Както казва нашата зрителка, успехът винаги е бил в бегачите на дълги разстояния, когато целта е далечна. Така е, да. Много хубаво. Но да продължим с полезна информация за нашите зрители, които ще пътуват. Ето тези дни разбрахме, че пътуването до Гърция даже става доста сложно. Mm-hmm. Декларации, какво представляват тези декларации, как трябва да бъдат попълнени? Ами общо взето, това е съвсем нова информация. Нали, хубаво е два дни преди пътуването на всеки човек, който, нали, турист, който отива към Гърция, да попълни тази онлайн декларация, където той попълва своите данни, остава контактна информация, в случай, нали, на мобилни телефони, имейли и казва мястото на настаняване, където ще бъде. Но това е доста сложно. Човек тръгва, примерно, без да има хотел резервиран. Ами, по принцип, основно, пътувайки към Гърция, повечето случаи хората са си резервирали предварително, нали, място. Сега ще имат още повече мотивация да го направят предварително. Сложно е по-скоро за по-възрастни хора, да кажем, за еднодневни екскурзии правят такива туроператори. Сега да кажем за туроператори, които са планирали пътуване за уикенда, е по-сложно да го направят, нали, нали, за всеки един свой турист. Но като цяло не мисля, че ще отнеме кой знае какво време. Добре, все пак, вие имате ли някакви брошури, съвети, как да изберем дестинацията в тази сложна ситуация? Никак не е лесно. Да, общо взето има един сайт на Европейската комисия, в който показва каква е ситуацията с пътуванията по света. И за всяка една държава дава подробна информация при какви условия може да се влиза вътре. И съответно какви изисквания има към определените националности. Да кажем, отскоро, нали, се видя, че ако българин пътува към Кипър, Кипър е така желана дестинация за българския турист, е необходимо 2-3 дни преди своето пътуване най-много да направил съответно PCR тест и да покаже негативни резултати на границата или на летището. Така че важно е човекът да следи този сайт на Европейската комисия, както Министерство на външните работи, да се допитва до туроператори, турагенти, които са експерти в областта на пътуванията и съответно непрекъснато следят ситуацията с техните партньори на място. Важно е клиента да детайлно да проверява и хотелите онлайн, в които станощува, да виждате какви политики имат съответно против епидемията. Наистина клиентът трябва да пътува информирано. Нали? Той трябва да знае къде отива, при какви условия, какво трябва да прави, нали, да избере хотел, който наистина поддържа висока хигиена и дезинфекция на самото място, за да бъде сигурен за своето пътешествие. А въпросът с застраховките как стои? Ние много рядко го засягаме този въпрос, но той е много важен. Важно, много хубав въпрос. Определено, когато пътуваме в Европа, хубаво да има европейска здравна карта, но отделно да се направим и медицинска застраховка. Като е важно в самата медицинска застраховка да видим в тези условия, тъй като има много застрахователи, да видим дали покрива коронавирус инфекции, за да може в такъв случай да знаем, нали, да изберем застраховател, който наистина ще можем да сме спокойни, когато пътуваме, ако не дай си Боже се получи някакъв такъв проблем, да може да се реагира. Правят си такива застраховки, отмяна, пътуване, да кажем, ние планираме сега някакво екзотично пътешествие за края на годината. Да. В момента има много добри цени, именно да направим една застраховка предварително, да може, ако в случай, че нещо ситуацията в страната не е добра или нещо се случи, да можем, нали, да анулираме своето пътуване. Може ли да се така сметне, че лошото време до сега не позволи на нас, българите, да ходим към Черноморието, но ето от днес температурите и през целия юли месец ще бъдат много високи. Дали това ще ги напълни българските курорти?
Вие бяхте прав. Колкото и българи да отидат, много трудно ще стане. Да, да, ние не можем да разчитаме на българския турист само да напълни Черноморието. Ще има и чуждестранни такива. Да, но те стават все по-малко и по-малко. По-малко, да. За момента виждаме около половината полети. Вчера прочетох една информация. При примерно две резервации има 3 отказа. Дадени хотели, да. Да. Анулации много има, да. Анулации, да. Промени в пътуване има много. Това е новата реалност в туризма в момента. Надяваме се, че с времето ще се адаптираме към промяната и ще можем наистина, как се казва, да извлечем максимални ползи, но ситуацията е трудна. Сега хората ще бъдат мотивирани повече да бъдат, нали, да отиват на море и да се наслаждават една хубава ваканция, защото в крайна сметка идва хубавото време, нали, до сега. Аз мисля, че даже един по-малък хотел ще му е много по-лесно да се съвземе от тази криза, докато е един голям хотел, един комплекс, трябва да има заетост. Колко процента, за да покрива разходите си? Въпрос на, съответно, на политика за управление на приходите и разходите. При всеки хотел е различно, при всяка дестинация е различно, но със сигурност, нали, говорим и за над 50% заетост, за да можем да бъдем доволни. Пак казвам, този сезон е въпрос на оцеляване. Ние се грижим за нашите гости, нашите туристи, да останем и ние на пазара и да им покажем, че съответно оставаме в тази ситуация, просто там е едно високо качество на услугата и сме отговорни и към нашия екип, които искаме да продължат да работят и до година. Така че въпрос на оцеляване не е въпрос на печалба в момента. Дано поне на половина се напълнят хотелите, големите, за да имаме успех. Сега няма да говорим за предстоящия сезон след септември-октомври, ще насочим нашето внимание, за да направим нещо за спасяването поне от части на туристическия сезон през лятото. Но ние като че ли не правим нищо за рекламиране на родния туризм, на нашите места. Това е болна тема от преди много години. Да. От много години си я повтаряме и повтаряме. Сега беше момента, в който ние трябваше да се брандираме като една сигурна дестинация, тъй като знаете, че случаите на COVID в България бяха много малко на фона на много други европейски държави. И трябваше да министерствата да слезат с една информация на чужди езици, в която казват, че България е сигурно място и да привлекат повече туристи своевременно насам. Така беше и съответно това трябваше да се направи. Факта, че трябва повече маркетинг, повече реклама на ниво дестинации, на ниво бизнес, на ниво държава. Да, имало е през съботния и неделния ден. Вчера имаше доста интересни публикации и отделни места, които са били препълнени. Отделни места, които пък са били празни. Това е, аз не знам, колеги, ако имаме възможност да пуснем Слънчев бряг уеб-камерата, за да видим сега, в този час на деня, има ли, въпреки че е малко късничко, към 18 часа, дали има хора, но по принцип няколко дни излъчвахме и беше почти празно. Това някак си е много тъжно. Тъжно и е трудно. Особено на работещите в туризма, на предприемачите, в момента е наистина една много, много тежка ситуация, но всички го очаквахме, когато започна това да се случва. Добре, въпреки че хотелиерите вземат всички мерки, предвидени от специалистите за предпазване от коронавирус, и това не напълва хотелите. Ами, пак казвам. Много държави отмениха чартерите. Как стоят нещата с тези полети? Много държави анулираха своите програми поради финансови причини, поради причината, че търсенето определя предлагането. Да. И когато виждаме, че хората си стоят в къщи и съответно голяма част, нали, губят работата си, получават съкръщения и така нататък, е нормално да намалят и пътуванията и разходите си за, съответно, инвестициите си за пътувания. Така че много туроператори поради тази причина анулираха своите чартърни програми. Виждаме много голям спад на полети, нискобюджетни и чартърни, но се надяваме тези, които са планирани за момента до края на лятото, да си останат в максималния си брой, за да можем, нали, да посрещаме и изпращаме повече доволни туристи. Аз мисля, че ние не трябва да говорим само за чадърите, шезлонгите и други неща. Туризма се нуждае вече от интелигентни и можещи хора. Имаме ли ги? Имаме ги, естествено. Имаме, пак казвам, много добри практики, много добри експерти, много добри специалисти. Въпросът е да ги промотираме повече и тях и да показваме повече тези добри практики онлайн, а не само негативните такива. Попитах ви в началото,
мислим ли за една съвършено нова политика по отношението на туризма и отношението към българските туристи специално, защото нас българите, хотелиери, ресторантьори, нека да си го кажем направо, дълги години ни пренебрегваха като клиенти. Мислим в една нова политика, а определено говоряки си за българските гости, те са най-добрите клиенти на българските хотелиери, поради причината, че са такива, които може много лесно да ги превърнем в лоялни и редовни. Могат да поканат и техни приятели и да разкажат на повече и повече хора. Така че, ако един български турист е доволен от изживяването, което има в хотела, в дестинациите и така нататък, той ще се върне отново и отново по-често. Така че трябва да бъдем в тази насока, да продаваме изживяване хубаво, с добро качество и с много сигурност. Но най-лошото е това, че отворени са границите вече на Европа за пътувания на много държави. Mm-hmm. Но много мрачни перспективи има пред туризма, факт, по принцип. Факт. Туризмът ще се възстановява доста дълго време от тази криза, в която в момента се намираме. И финансова, и информационна, и общо взето наистина нужно е време, за да се възстанови бранша, но трябва да се адаптираме към промяната. Трябва сега е момента, в който инвестираме повече време в обучение на кадрите си, в обгрижване на гостите си, в използване в тази дигитална трансформация, която виждаме, използване на повече онлайн канали и така нататък. Знаете ли, кое ми направи впечатление така и ми стана доста тъжно, защото имахме един много символичен старт на туристическия сезон. 180 или 90 туристи, които кацнаха на летището в Бургас и бяха посрещнати от Николина Ангелкова. Mm-hmm. Нали, беше... Да. Някак си... Не сме имали такъв сезон, но пак нека да не говорим за летния туризъм, само за морето. Така че ние сме започнали още от края на май и планините, курортите, бално и спа комплексите, съответно си има туристи. Така че, нали, нашия летен туризъм не е само Черноморието. Ама, извинявайте, но след като дълги години ние говорихме за туризъм и си мислехме само за Черноморското крайбрежие, и това ще продължи дълго време, докато, например, създадем необходимите бази в планини, в по-малки населени места. Ето, къщи за гости. Преди време ги бяхме забравили, сега се сетиха за тях. Mm-hmm. Хората в големите градове започнаха да се търсят в близките 50-60 км малки села, къщи за закупуване. Обаче, ето и руски туроператори, прочетох тази сутрин, отменят полетите за България през юли месец. Руски туроператори отменят полети за много дестинации, не само за България, а и като цяло и за съжаление и руските туристи в момента не са много желан клиент от много държави, поради причината на тежката ситуация, която те имат в момента с коронавирус. И пак още не се знае кои държави от Евросъюза ще се отворят границите от 1 юли. Да, точно така. Говоряки за България, общо взето това, на което разчитаме ние, са близки пазари. Първо стимулиране на вътрешния пазар на българите, след което държавите, които са близко до нас и които могат на разстояние с кола комфортно да стигнат до България. Има обаче и нещо друго. Нивото на заразата с коронавирус също е много важно. Естествено, че е важно, да. Вие виждате, че напоследък ние се движим в рамките на едни доста сериозни за нашите мащаби цифри. Така е, да. Така е. Затова пак казвам, на първо място е важно здравето и сигурността, за да може да се развива и туризма. Как стоят нещата с Турция? Тъй като там положението е доста сериозно. Турция, положението е доста сериозно с коронавируса, но съответно Турция пък са много активни на ниво маркетинг и реклама. Да. Знаем още май месец, съответно кмета на Анталия изпрати SMS-и на всички туристи, които са почивали миналата година в Анталия, да, и ги покани тази година да дойдат отново. Турският министър на туризма излезна и покани всички европейски министри да дойдат в Турция безплатно на почивка и съответно да видят колко са готови турските хотелиери за техните туристи. Съответно, по този начин те правят наистина един пиар в реално време. Имаме и един друг негативен факт, който... Това е коша да се виждаме, да? Има един друг негативен факт. Много се забавя връщането на парите на туристите, които са заявили, предплатили. Това може да започне след 3-4 месеца, даже да се проточи в рамките на една година.
Това също слага една доста неприятна и негативна оценка за туроператори и така нататък. Да, но представете си, нали, нека да влезем в обувките на туроператора и да видим ситуацията, в която да кажем, определен клиент си е резервирал още януари-февруари месец, платил един депозит на туроператора и туроператора този целият депозит го е платил на турския си партньор, да кажем, на място. Турската туроператорска агенция пък е платила този депозит на хотела и реално погледнато, ако хотела откаже да възстанови сумата в този момент, и туроператора няма откъде да има тази ликвидност, за да възстанови средства, които ги няма при себе си. Нали? И това не е само в България, това е на много места. И наистина, нали, проблем е, никой не е очаквал и не е желал тази ситуация, която се случва в момента. При туроператорите виждаме едни огромни, огромни спадове, които се случват поради причината, че хората се по-малко и по-малко пътуват в тази тежка ситуация навън. Дано да няма опашки по гръцката граница след всички тези неща, които трябва да се правят. Но според вас, кои са поносимите граници на спад в туризма на приходите за тази година? Поносимите граници е много въпрос на много гледна точка, нали? Да. Като цяло със сигурност говорим за спадове от над 20-30% в приходите. Да. Дано да нямаме така такси, за които говорихме преди малко на отделни места. Да, нямаме. Не искам да ги споменавам. Вие знаете как стои въпроса и с цените, защото при толкова много безработни в момента и тези цени, наистина 8 лева за едно кафе е много. Пак казвам обаче, има хотели и заведения, които са пълни и които ще продължат да бъдат пълни. Ама добре, ето и специалистите, които следят за това нещо, трябва наистина да тази година да има сериозни проверки. И тези, които са постъпили по този начин и направо се изгаврили с българския турист, те трябва да знаят, че ще има някаква реакция от страна на правителство и на всичко. Това е така, да. Със сигурност трябва да се сезират тези проблеми. Но пак казвам, нали, примерно аз, пътувайки в някоя дестинация, няма значение дали в България или в чужбина, аз си отварям съответно телефона и гледам по рейтинг най-добрите заведения в района и най-добрите плажове. Избирам именно да отида там, където преди мен са били хиляди туристи, които са доволни, оставили са хубави отзиви, казали са цените са супер, храната е супер, елате там. И ние отиваме там. А реално там, където виждаме едни снимки в социалните мрежи, едни Google ревюта и по други сайтове, съответно лоши коментари, те вярвам, че това не е устойчива практика и със сигурност в бъдеще хората няма да бъдат там. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. Ще се видим в най-скоро време. Благодаря ви за поканата. Да ви пожелая на вас весело лято. Благодаря много на вас, хубаво лято и бъдете здрави. Благодаря ви.